И сега не искай да ги знае, не искай да ги чуе, не искай да ги храни, не искай да ги види. И не са вика мои, вика тези, вика деца, вика. Добре, викам, на кого са, викам, тези деца, като не са твои? Сред най-запомнищите роли са Баба Гицка от Големанов, Госпожа Стихийно бедствие от едноимената пиеса, както и тандемите из Георги Калоянчев. Как да стиги плътта? Техена хиха, хиха! Плътта и фин, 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 фин! Ако не хине, не ухах на зъби! Наградите на Мутафова са много. От орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен до принос в културата и обогатяване на световното театрално изкуство. На вратата ме срещна Васо Михайлов, аде. Срещна ме Васо Михайлов и вика, той искаше да каже, де, че така нещо като чили ми се извини, де ми дава за цялостно творчество. Вика, айде па и за отделна роля ще дадем.